Днес ще разбулим мистериите около датата петък 13 и ще разберем с кое историческо събитие се свързва тя, както и интересни инциденти, случили се на тази дата. Всичко това само след малко във видеото. Петък 13 е дата, която предизвиква трепет и суеверие от много хора по света. За едни това е обикновен ден, за други повод за притеснение, дори страх. Но какво стои за този страх? Откъде идва убеждението, че комбинацията от петък и числото 13 носят лош късмет? В много култури числото 13 се възприема негативно. В нумерологията то често се разглежда като непълно число в сравнение с съвършенството на числото 12. 12 е символ на хармония, 12 месеца в годината, 12 зодиакални знака, 12 апостола на Исус Христос. Числото 13 обаче нарушава този баланс и се асоциира с хаос и несигурност. В много сгради и асансьори липсва 13 етаж. Това се свързва с суеверието и страха от числото 13. Този страх е толкова разпространен, че строителните компании и хотели често пропускат числото 13 в номерацията на етажите, за да избегнат риска от отказ на наематели или клиенти, които са суеверни. Вместо това, след 12 етаж, директно се преминава на 14. Петъкът също има своето символично значение. В християнството се счита за фатален ден, тъй като именно в петък Исус Христос е разпънат на кръста. Тази асоциация с трагедията и страданието го превръща в своеобразен, неблагоприятен ден. Освен това, в средновековна Европа петъкът често е бил свързван с магия, вещици и разни форми на суеверия. Страхът от петък 13 има и психологическа основа. Хората са склонни да търсят модели и смисъл в случайни събития. Ако нещо лошо се случи на петък 13, това се запомня по-ярко и лесно се свързва с суеверието. Този феномен е известен като когнитивно пристрастие. Психологическият термин описва как хората придават значение на събития, които съответстват на техните вярвания, докато игнорират други случаи, които не го правят. Също така страхът от петък 13 може да стане самосбъдващо се пророчество. Хората, които очакват лош късмет, действат по начини, които увеличават вероятността за негативни събития. Комбинацията от негативното възприемане на петъка и числото 13 се смята за основния източник на страха от петък 13. Един от най-известните исторически примери е свързан с ордена на тамплиерите. В началото на 14 век орденът на тамплиерите е на върха на своето могъщество. Те притежават огромни земи, богатства и влияние в Европа, което предизвиква страх и завист сред владетелите. Филип IV Красивия, краля на Франция, е силно задлъжнял на тамплиерите. За да избегне изплащането на дълговете си и да присвои богатството им, той решава да ги унищожи. В съюз с папа Климент V, Филип обвинява ордена в ерес, сатанизъм, идолопоклонство и други престъпления. На 13 октомври 1307 г. петък, по заповед на Филип IV, тамплиерите във Франция са арестувани. Събитията са координирани и внезапни, което води до масови арести на рицари. Много от тях са измъчвани, за да признаят обвиненията, а останалите са жестоко екзекутирани. Именно злокобната участ на тамплиерите по-късно остава като митичен спомен за жестоките и страшни събития, свързани с датата петък 13. От тук идва и негативното отношение към деня и датата. И до наши дни петък 13 продължава да разпалва въображението на хората и да вдъхновява легенди, мистерии и страхове. Ето и няколко интересни инцидента, случили се на тази дата. На 13 декември 1907 г. петък, край островите на Сили в Ла-Манша потъва американската 7-мачтова шхуна, която била единствена по рода си. Корабът носи името Томас Уолсън, наречена на собственика си, американският бизнесмен и писател Томас W. Уолсън. За ирония, най-известното му произведение е Петък 13. На 13 април 1970 г. експлозия на кислороден резервоар обърква плановете на американската совалка Аполо 13 за кацане на Луната. Екипажът, оцелял по чудо, се завръща на Земята.
Часът на изстрелване на Аполо 13 е 13 часа и 13 минути американско време. Друг интересен факт. На 13 януари 2012 година, петък, до брега на остров Джило в Средиземно море, след сблъскване с подводен риф, потъва 115 000 тонния италиански круизър Коста Конкордия. С това днешното видео приключва, а вие може да ми кажете долу в коментарите дали този ден ви носи късмет или нещастие. Ако ви е харесало видеото, дайте по един палец нагоре, абонирайте се за канала от кръгчето тук. Благодаря ви, че останахте с мен до край. Чао и до нови срещи!